Здравейте! Открихме нещо ужасно. Така, само да ви кажа, че отидохме в магазина и решихме да си вземем bubble tea. Обаче, какво ли стана? Ами, прибираме се и буквално виждаме това. Така, искам само да покажа. Така, забележете капачката. Маничка, нормално. Ето такива съм виждала в Цариград, такива в магазинчето. Така, сега обръщаме внимание на опаковката. Вижте. Пластмас. Както се вижда. Да. Вижте тази капачка. Никога не съм виждала това bubble tea с такава. Ето разликата, хора. Ето на голямата, ето на малката. Как бълбука цялата вода. Вижте какво синьо е. Да. И искам да обърнете внимание. Влезте тук, Мони. Кажи тук. Така, вижте колко топчета има. Искам да видите за какво става на въпрос. Снимам долу. Тук е пълно стопче. В смисъл няма почти вода. Искам да снимате тук. Така. Това е съвсем нормално bubble tea. Да, има отдолу, топчета отдолу. Ето. Гледай, дигам ги. Да. Има си топчета. И мама само дойде. Аз, в смисъл, отваряме си ги, това е на Мони, това е моето. И аз пия и усещам, че газиран никога не е било газирано. В смисъл, развалено газирано някакво. Аз съм като, what the fuck, какво се случва с това? И само викам, маля, моето май е развалено. И тя ми дава да и тя ми вика, какво става с моето. И ми го дава. И аз съм като... Нормално е. И само и викам, пробвай моето. И тя отиде в туалетната. Отидох в туалетната, като цяло се изповръщах, защото това беше отвратително, наистина не дейте. И като цяло, наистина, ние това го забелязахме точно когато Лили каза, че това не е нормален вкус, че е стъклено. Буквално. Искам да видите разликата между големина. Буквално. И, хора, просто като цяло... Внимавайте. Ние го продукчихме тук и не виждаме вече срока. Обаче да, развалеме. Да. Просто внимавайте винаги какво се поръчвате и гледайте. Stay safe и не живейте в кенефа. Окей. Добре, айде, чао, това е от мен.